Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Благодаря ви, че трептите на вълните на духовните връзки. Благодаря за въпросите, които ми изпратихте, за нещата, които споделихте с мен. Днешното видео е продължение на темата за духовните връзки, но днес аз ще разгледам някои въпроси, които са много важни и са във връзка с това по какъв начин, кога и как може да се реализира една духовна връзка и кой може да попречи на тази духовна връзка. Онези от вас, които са се осъзнавали, които са се събудили през 70-те, 80-те и 90-те години, знаят, че в България битуваше патриархалният начин на мислене. С какво беше характерен той? Един брак за цял живот. Жената е придатък на мъжа. Тя трябва да търпи, да мълчи, да няма собствено мнение. И всъщност всичките тези неща ни бяха вменявани в продължение на много години в семействата и всичките тези неща изискваха от нас ние да ги изпълняваме. Така че по онова време всичко онова, което е свързано с духовните връзки, бе невъзможно да просъществува по начина, по който би могло да просъществува днес. Какво имам предвид? В онези времена беше трудно една жена да се разведе, бе трудно тя да има собствено мнение, да го отстоява и да тръгне в друга посока. Слава Богу, днес времената се промениха, всеки може да декларира себе си свободно, всеки може да се опитва и да се бори за това да бъде в хармония с себе си. Какво би могло да попречи на реализирането на една духовна връзка? Най-важното, което би могло да попречи, това е средата. Ние сме социални същества. Ние живеем в бита, в делника, в семействата си и всъщност ние се съобразяваме с всичките тези неща. Ако обществото робува на патриархалните догми, че омъжената жена няма право да се вижда с други мъже, които са провокирали вниманието и интереса й, независимо по кой начин, дали интелектуален, дали духовен, тогава обществото слага етикет на тази жена и де-факто я зачерква като човешка единица. В днешно време ние срещаме хора, които са тръгнали по пътя на осъзнаването. Те търсят своите духовни половинки, защото там в семейството им не им е точно. Те усещат пустота, усещат нелюбов, усещат, че не могат да бъдат самите себе си. Но онова, което им е вменявано години наред, не може да ги пусне, образно казано, те да тръгнат по своя път и да бъдат търсещи своята духовна половинка. В настоящия момент ние виждаме много млади хора, които са ориентирани към духовното, които нямат тези задръжки, които не са попили този патриархален начин на живот, които не робуват на едновремешния менталитет, че жената трябва да се стои в къщи и семейството й трябва да избира за нея. В днешно време ние срещаме много млади хора, които се борят за своето щастие
и за които духовното, интелектуалното, емоционалното общуване са много важни. Тоест, срещаме млади хора, които са осъзнати, които знаят какво искат в живота си и какво търсят. По тази причина, обществото и средата в днешно време не биха могли да окажат толкова голямо влияние, колкото преди, да речем, 30 или 40 години. Семейната среда понякога е такава, че човек иска да избяга от нея. Ние не говорим за щастливите семейства, не говорим за онези, които са се събрали, имайки и други интереси, освен емоционални, сексуални и, да речем, интерес за продължаване на рода. Ние говорим за онези момичета и момчета, които са възпитавани патриархално, за които думата на родителите е била закон и всъщност те не са имали право на избор, те не са имали свободна воля, те просто са изпълнили онова, което се е изисквало от тях. За два такива случая аз искам да ви разкажа днес как средата е повлияла на две жени. По времето, когато написах книгата си "Духовните връзки", аз правех много срещи, след като тя излезе, с хора на различна възраст, и две от тези срещи са се запечатали в моето съзнание. Първата среща бе с една 70 и няколко годишна госпожа, която бе позната на мой приятел, работещ в телевизията, и той ме помоли аз да се видя с нея, защото каза, че тя ще ми разкаже една много интересна история, която е свързана с нейната духовна връзка. Когато тази госпожа дойде, за своите 70 и няколко години тя изглеждаше много по-млада, бе толкова усмихната и толкова щастлива. Обърна се към мен и ми каза: "Моето момиче", каза тя, "аз винаги съм знаела, че ние имаме душа и че трябва тази душа, която е вътре в нас, ние да си я слушаме. Аз искам да ти разкажа какъв беше моят живот." И всъщност тя разказа от самото начало какво се е случило, как родителите ѝ са я омъжили за един мъж, с когото тя изобщо не е разменила преди това и две думи, че е била добра съпруга, родила е две деца, гледала е къщата. И всъщност 20 години по-късно, когато съпругът ти е починал, тя вече е имала две големи деца и, както тя каза, аз се обърнах, около себе си не видях нищо и всъщност аз разбрах, че 20 години аз просто съм изгубила, за да стоя в къщи. Тя каза, че по онова време не е имало такива училища като сега, че винаги е искала да се научи да шие и е отишла при една шивачка на частно да чиракува и в продължение на 3-4 години тя се е научила да шие много добре и това е станало нейна професия. Оттам насетне тя е оставила децата си, които вече са били големи, създали са свои семейства и е решила, че ще има свой път в живота. Била е от едно съседно село на София, решила е да се премести в София, да живее на квартира и така попада съвсем случайно в една продукция, която снима филм за телевизията и всъщност оттам моят приятел се беше запознал с нея. Леля Ленче, както я наричаха те и както тя сама се наричаше, бе една сърцата жена и всъщност историята, която тя ми разказа и която аз сега накратичко ще ви разкажа, всъщност показва как човек в онези години е срещнал своята духовна връзка. Тя разказа как, когато са снимали
този телевизионен филм, е трябвало всички да отидат в Родопите, там да престоят известно време, и тя каза, че всички актьори и актриси са се нуждаели от поправка на дрехите, ако нещо се скъса, ако нещо се случи, и всъщност се е наложило и тя да пътува и да остане в Родопите няколко месеца, докато са снимали. Нейният разказ започна с това, че един ден, когато е свършило снимането на филма за деня, тя е тръгнала да се разхожда сама. Тя ми разказа, че е взела един шал, покрила се е с него, защото вечер в планината става хладно, и е тръгнала по една пътека, вървяла е, и тя каза изведнъж: аз стигнах до едно място, което приличаше като на работилница, беше сигурно на няколко километра от мястото, където ние снимахме, и там аз видях един много едър мъж, може би на възраст около 7-8 години, нали, по-голяма от моята. И когато този човек, той стоеше в гръб, се обърна и ме погледна, мен ме побиха тръпки като от електрически ток. Аз гледах този мъж, гледах го право в очите, не изпитвах никакъв страх, но имах чувството, че някога, някъде аз съм го виждала. Аз го гледах, той също ме гледаше, и всъщност имах чувството, че очите ни помежду си говорят. Ние не разменихме нито една дума в продължение на няколко минути. След това той се обърна и ми каза: добре си дошла. И аз отговорих, както се отговаря по народному: добре е заварил. И всъщност ние се запознахме за няколко минутки. Той каза, че се занимава с гранчарство, че цял живот е правил това, че няма семейство, цял живот е живял сам, защото все не е срещал онази, която той би избрал за съпруга. Аз му казах, че съм част от този снимачен екип, че отговарям за дрехите. Постоях, може би, още около 20-30 минути. Помолих за вода, той ми наля вода с една кратунка от близкото кладенче, и след като пих вода, аз си тръгнах. Но нещо в този мъж имаше, което ме теглеше непрекъснато към него. И всеки ден, след като свършваха снимките на снимачната площадка, аз си взимах шала и аз тръгвах по пътеката нагоре, за да мога да видя този мъж. След известно време, може би след около 2-3 месеца, ние започнахме много искрено да разговаряме за живота си, за различните неща, но никой от нас не засягаше темата и всъщност онова, което се случваше помежду ни. Аз имах чувството, че нашите две души разговаряха помежду си без думи. Когато отивах до този мъж, аз усещах една благост, едно разбиране, една любов. Аз никога не говорих за тези неща. Той никога по никакъв начин не даде и дума да се каже също в тази посока. Но ние се радвахме на това време, в което бяхме заедно и в което всъщност ние нищо не правихме, освен да разговаряме. Един път той ме попита дали аз бих оставила големия град, за да се преместя и да живея на село, на което аз много се смях, защото му обясних, че аз съм от село и съм искала да отида в големия град и че там аз се усещам добре. Това беше този
един единствен път, когато той ме попита дали бих оставила града, повече той не зададе този въпрос. Минаха още 2 месеца, в които снимачният екип снимаше и всъщност дойде краят на снимките. Ние трябваше да си тръгнем за София. Тогава аз реших да отида до този мъж, да се сбогувам и вървейки по пътеката, аз си мислех какво ще му кажа. Аз бях свикнала много с този мъж и сама не знаех какво по-нататък ще следва в моя живот. Дали аз пак ще дойда, изобщо не можех да мисля и не можех да си представя какъв би бил моя живот без този мъж. Отивайки при него и казвайки му, че всъщност ние на другия ден си тръгваме, той се обърна към мен, погледна ме изпитателно, помълча и след това каза: а ти как мислиш? Дали би дошла отново тук? Ами не знам, отговорих аз, защото филмът вече приключи, не се знае дали повече ще дойдем и ще снимаме. А той се обърна пак и ме попита: а ти би ли дошла при мен просто на гости? Аз, каза жената, се обърнах към него и казах: ами не знам, трябва да си помисля. Виж какво, обърна се пак мъжът. Ако краката те водят насам, просто тръгни и не мисли, просто ела. Това бе казал мъжът на Леле Ленче, след което и бе подал ръка, бе и пожелал да е жива и здрава и ако Бог даде, да се видят. Леле Ленче разказа, че след като се е прибрала в София, в продължение на 1 седмица е имала чувството, че вътрешно ще умре. Че се е ядосвала за всяко нещо. Че и е бил крив света, така каза тя. И че е искала веднага да тръгне към Родопите. След като е минала тази 1 седмица, тя е седнала и е премислила всичките тези неща и е разбрала, че този мъж, с когото тя е общувала в продължение на тези 5 месеца, е оставил дълбока следа в живота й. И тя си е казала за себе си, че тя не може просто да остави този мъж просто така, че тя ще отиде пак. И както тя разказа, 1 месец по-късно тя си е взела 1 седмица отпуска и е заминала за Родопите. Когато пристигнах, каза тя, и се появих там при него, горе в планината, той се обърна, усмихна се и ми каза: радвам се, че си дошла. Ето, ела сега тук, нали, като гост, аз искам да те посрещна. Тя каза, че в продължение на много години тя е ходила там, при този мъж. Те не са имали абсолютно никаква сексуална връзка. Но онова, което тя е усещала, когато е сядала до него, когато той я е държал за ръка или когато са говорили, за нея е означавало много повече, отколкото, да речем, някакъв секс, нали, с него. Тя каза, че този говор на душите им, така се изрази тя, е бил толкова силен и е оказал толкова важно въздействие върху нея,
че тя не е можела да си представи как няма да отиде до Родопите и как няма да види повече този мъж. Връзката, която тези двама души са имали, е била просто връзка на чиста духовна обич. Те са разговаряли за много неща. Те не са изконсумирали тази връзка по сексуалния начин, но това не им е пречело и двамата да бъдат щастливи. Това е продължило още 20 години, каза Леле Ленче, и когато заговорихме за това, че между духовните партньори има усещания, тя каза, че тя прекрасно познава тези усещания. Тя каза, че понякога тя го е виждала как идва в съня й и когато се е събуждала през нощта, все едно тя е виждала силуета на този мъж, че все едно той действително е дошъл при нея. Тя каза, че когато е имал някаква трудност или някакъв проблем, краката са я водили просто там при него и той сякаш е знаел, че тя има проблем. Той на няколко пъти е казал: аз знаех, че ти ще дойдеш, аз те очаквах и съм сготвил това и това. Тоест, връзката между тези двама души е била толкова силна и на едно друго ниво, което за онези времена е било необяснимо. Но това, че е било необяснимо, не означава, че не се е случило и че не е съществувало. Така че, когато имаме всичките тези усещания с една духовна връзка, когато ние се усещаме част от онова цяло, ние никога повече не можем в живота си да пренебрегнем тази връзка. Защото ако я пренебрегнем, нищо в нашия живот няма да бъде същото. Когато аз запитах Леле Ленче какво е станало по-нататък, тя обясни, че преди няколко години този нейн приятел е починал и че на нея сърце не й дава да отиде повече там. Тя каза, че е ходила един единствен път след смъртта му, че са й се обадили съседи, които са знаели, че тя му ходи на гости, за да й кажат, че той е починал и че тя е отишла един единствен път и каза, че нищо повече за нея там не е било същото, защото онова, което е усещала като любов, като привързаност, като разбиране, като добрина, като човещина, като всичко онова, което е строяло от душата на този мъж, тя не е могла никога повече да го срещне там, когато него го няма. Аз я попитах дали след това тя е срещнала някой, който да прилича на този мъж, да може да й даде всичките тези неща. Тя се обърна към мен и ми каза: моето момиче, понякога ти срещаш един човек един път в живота си и никога повече не можеш да го срещнеш. Тоест, тя бе осъзнала, че това, което е срещнала в живота си в лицето на този мъж, е извън онези разбирания, които има обществото. Когато говореше за тази своя връзка, тя разговаряше с такава любов и тя казваше: един ден, когато и аз си тръгна от този живот, аз знам, че той ще ме чака там горе на небето. Небето тя наричаше отвъдното. Вторият случай, който искам да ви разкажа, е свързан също с
една история, която една госпожа ми разказа. Като ученичка тя се е влюбила, поне тогава така е мислила, в своя преподавател по български език. И когато тя е слушала онова, което той разговаря в часовете и се е интересувала и е започнала много да чете, нейните родители са се усъмнили, че тя може би има връзка с него. Тя каза, че един път след училище те са я видяли да разговаря с него и от тогава те са взели решение, че тя повече няма да посещава училище. И независимо, че е била отличничка в класа, родителите й са взели това решение. Нещо повече, те са се обърнали към училищното настоятелство и този мъж е бил уволнен и изпратен на друго място. Тя каза, че на бърза ръка, както казват бабите, много бързо те са я омъжили за едно момче. Тя е родила от него 3 деца и всъщност нейният живот е преминавал единствено и само в къщи. Тя не е имала абсолютно никакво време нито да се развива, нито да чете, абсолютно нищо такова да прави, макар че по онова време тя като ученичка е обичала много да чете и се е интересувала много. Но тя ми каза, че докато тя е била нечия съпруга, на този мъж, тя е мислила много за своя учител. По онова време този нейн учител е бил 15 години по-голям от нея, значи тя е била на 16, той е бил на 31 години. И всъщност, тя разказа, че е живяла много трудно с мъжа, за когото се е омъжила, че той е бил типа насилник, че я е бил, че се е отнасял лошо с нея и вече някъде там след около 15 години, когато децата й са били пораснали, нейната майка се е обърнала към баща й и му е казала, че тя не може да я гледа как тя страда, че трябва да й помогнат да се разведе. По онова време разводите не са били като сега, просто те са отишли като родители и са разговаряли с майката и бащата на мъжа й и са я прибрали в къщи заедно с децата. След още известно време, значи говорим може би още след 5-6 години, така каза тя, когато вече е била самостоятелна, тя е ходила да учи вечерно, защото не е могла да завърши училище, тъй като родителите са я били спряли от училище, както каза тя, за да я омъжат. Тя много често е мислила за този свой учител. Тя е започнала да чете, да се интересува, завършила е средно образование и един път, така както тя е вървяла на улицата, тя е видяла един мъж в гръб. И тя разказа следното. Аз видях един мъж в гръб и аз бях сигурна, че това е моят учител. Бяха минали почти 20 години, откакто аз не го бях виждала. Човекът вече беше прошарен, но аз реших, че ще отида и ще го заговоря. Когато е пристигнала до този човек и се е обърнала към него по име, тя каза, че когато е казала своето име, той веднага я е разпознал. И той й е предложил да седнат някъде на една пейка наблизичко и да разговарят. И всъщност тя разказа каква е била неговата история, след като него са го уволнили, че може би 5 години по-късно той се е разделил с жена си, че не е имал деца с нея и че от тогава той е абсолютно сам.
че сам се грижи за себе си, сам работи и че не е искал повече да създава семейство. Тя каза, че те са започнали да се срещат по-често, за да разговарят и че онова, което тя е усещала към този мъж, не е било влечение като на жена към мъж, а е било нещо много по-различно. Тя е искала да го чува, да го вижда, да разговаря с него, без да има абсолютно никакви желания по отношение на него. Каза, че и неговото отношение към нея е било същото. Тоест, онова, което те са имали помежду си, когато той е бил учител, а тя е била ученичка, ако му бяха позволили да се развие, може би щеше да прерасне още тогава, след няколко години, в една връзка от духовен тип. Но години по-късно, когато и двамата вече бяха на едно достатъчно ниво на развитие и на осъзнаване, те се срещнаха и се намериха и продължиха да се виждат, като те не направиха опити да живеят заедно. Те просто имаха своите мигове, в които споделяха онова, което ги интересуваше или вълненията, които имаха. И тази връзка, каза тя, че продължава вече повече от 10 години. Те просто имат дни, в които се виждат, дни, в които общуват, дни, в които душите им искат да бъдат заедно. Тя каза, че понякога, когато този мъж отваря уста, за да й каже нещо и казва една дума, тя продължава до край изречението, което той е искал да каже. И че това се е случвало много пъти. По същия начин той, без да я поглежда, когато тя пристигне, знае дали тя е добре или е зле, знае дали има неприятности, знае дали нещо се е случило хубаво. Просто те имат някакъв обмен, който е на ниво душа, и не е необходимо непрекъснато и само да разговарят или да се виждат, за да си разказват някакви случки. Разказах ви тези два случая, защото на базата на тях аз искам да изведа няколко въпроса, които ми бяха зададени от вас и които са много важни за духовните връзки. Първият въпрос е следният. Може ли да имаме в живота си повече от една духовна връзка? Да. В нашия живот ние можем няколко пъти да срещнем духовни партньори, които са ни от предишни животи. Всяка една духовна връзка в нашия живот идва, за да ни подкрепи. Подкрепата е по различен начин. Понякога подкрепата е морална, друг път е емоционална, трети път е интелектуална. Може да бъде също и материална подкрепа. Имам няколко такива случаи, когато хората се срещат и единият има нужда от помощ и другият дава тази материална подкрепа, за да може да му помогне да върви напред. Тоест, духовните връзки, които ние имаме в този живот, могат да бъдат няколко, което означава, че тези срещи, които са ни дадени в този живот с различни партньори, са срещи с души, в които ние имаме предишен опит от предишни животи. Другият въпрос, който много от вас зададоха, като ми писаха, е дали след смъртта на нашата духовна половинка ние можем да срещнем следващия си духовен партньор, като продължаваме да имаме връзка с предишния си партньор, ако той е преминал в отвъдното. Аз имам няколко такива случая. Ще споделя само един с вас. Мой близък приятел, чиято съпруга почина, тя му бе духовна връзка.
Той го преживя много тежко, но Бог му даде шанс той да има контакт с нея. Контактът бе телепатичен и продължава много години след нейната смърт. Срещна на няколко пъти свои духовни партньорки в този живот, които му бяха духовни партньорки от предишни животи. С всяка от тези духовни партньорки той имаше път, който да извърви. Той имаше задължението, както каза той, да им помогне. На една от своите духовни партньорки той й помогна в чисто интелектуален план тя да завърши онази интелектуална работа, която бе започнала. На друга той й помогна в чисто семейен план да бъде баща на децата й, да ги отгледа и да ги опъти по онзи път, който бе важен за тях. На трета от тези свои духовни партньорки той й помогна да устоява на обидите, на клеветите, които се сипеха върху нея. Тоест, в този живот той помогна на няколко свои духовни партньорки, с които споделяше духовно, и той беше за тях подкрепа, той беше като емоционален и морален стожер, за да могат те, усещайки едно такова силно лоби зад гърба си, да вървят напред. Какво означава това? Когато ние срещаме своята духовна половинка, ние имаме път, който да извървим заедно с нея. И в зависимост от това какъв е планът на нашата душа и какъв план има нашата духовна половинка, се успоредяват тези два плана и ние заедно вървим напред и покоряваме висоти, заради които сме слезли в този живот да покорим. И няма значение в какъв аспект е това, дали е в интелектуалния, дали е в духовния, дали е в емоционалния или е в материалния. Ние се движим с тези наши духовни партньори заедно напред, заедно преодоляваме препятствия и ако Бог е решил да изживеем дните си заедно с тези свои духовни партньори, ние го правим. Но, както казах в едно от предишните видеа, никой не е казал, че ние ще останем до края с този духовен партньор. Духовният партньор се появява в важен момент от нашия живот, за да ни подкрепи, както и ние се появяваме в важен момент от неговия живот, за да му дадем сила и подкрепа. Извървяваме нашия общ път заедно, осъзнаваме се, минаваме на по-горно ниво по отношение на духовното и може съдбата да ни раздели и ние да тръгнем по нов път. Същото се отнася и за нашия духовен партньор. Понякога смъртта е тази, която разделя духовната двойка, но в отвъдното ние срещаме всичките тези свои предишни духовни партньори и във всеки следващ живот ние можем да слезем в поредното човешко прераждане, в поредното човешко тяло и да изживеем заедно своята следваща духовна връзка. Какво да бъде посланието към вас днес? Радвайте се, че тук и сега в този момент душата ви е осъзнала достатъчно, за да знаете, че съществуват духовни връзки. Душата ви усеща тези трепети на другата душа. Душата ви знае, че онази душа, която е минала през времето и пространството, скоро ще се срещне с вас и двете души ще образуват общото цяло. Бъдете щастливи, че всичкото това в този момент вие го осъзнавате, вие го преживявате и вашата душа се стреми към другата душа.
Защото в ерата на Водолея ще започне един говор на души с души, т.е. ще започнат да валят, образно казано, телепатични послания, които една душа с друга душа да си разменя. В ерата на Водолея всички ние ще повишим честотата и вибрацията си като души и много неща, за които днес ви разказвам и ви изглеждат фантастични, ще ни се даде шанс да ги преживеем. Ще ни се даде шанс да срещаме все по-често своите духовни половинки. Ще ни се даде шанс да преживеем онова свещено, божествено споделяне, което е характерно единствено и само за отвъдното, но понеже ерата на Водолея вдига едно було и ние виждаме неща, които за нашите сетива са били невидими, ние се радваме, че сме благословени с това знание. Ние се радваме, че сетивата ни са отворени, а те са отворени, защото нашите души са отворени за любовта, за онази божествена любов, която е единица мярка за божественост. Аз ви благодаря от сърце, че днес бяхте с мен. Продължаваме с следващите видеа, посветени на духовните връзки. До нови срещи, довиждане!